Така, аз ще Юли. Да, пай се ще песка Юли. Да, не. Слави по моите. Стелен на мърт. Напали ли мунци, бър? Стук мунци и нарк. Ще съм пеща сериоз. Сериоз. Дичи ищи ли? Коля. Су, зреди калуница. Коля. Прави гласа май жов глади иначе. Vai sair da boi. Gata. Cinci. Eu faço și mai. 5 kg carp amur. Hai, du-te spui la acela. La